За всички абитуриенти, това е поздрав за вас, за вашата вечер, за вашия звезден час. Готови ли сте? Тази нощ е ваша! Нека празника започне! И ето дойде денят, последният учебен час. От тук нататък вече всичко зависи от нас. Поемаме по път различен, всеки с мечта в очи. Но споменът за нашите години вечно в нас звучи. В класните стаи остават смях и детски дни, приятелства и тайни, първи трепети мечти. Днес затваряме една врата, но друга се отваря пред света. С вяра в утрешния ден и смелост в сърцата. Но хайде да се веселим, Днес е нашия ден! светът е пред очите ни. Красив и променен! Да вдигнем всички чаши, да